Още от изгрева на слънцето сутрин, ние даваме живот на нови идеи. Водени от основните ни ценности, иновации, отговорност и предприемчиво мислене, прескочихме европейските граници и днес присъстваме в постоянно нарастващ брой домакинства в цял свят. Предизвикваме индустрията повече от 6 десетилетия с поколения служители, които допринасят за уникалните традиции на нашата компания. Богатството на познанието идва от богатството на опита. Повече от 10 500 служители от 42 националности надскачат предизвикателствата на бързото технологично и социално развитие. Портфолиото ни съдържа 2 световни и 6 местни марки. Горение е нашата основна марка. Водена от нуждите и очакванията на потребителите, тя има една основна цел – да улесни тяхното ежедневие. Нашите уреди ASCO комбинират скандинавско внимание към детайла и изкусна изработка. Функционални, интелигентни и издръжливи, те вдъхновяват и обогатяват живота на хората. Страстта към дизайн и иновации води нашите решения. Превръщаме потребителските нужди в устойчиви продукти и запомнящи се изживявания. Идваме от една от най-зелените страни в света, което ни мотивира да приемем сериозно нашата отдаденост на устойчивото развитие. Грижата за околната среда и отговорността към местните общества са сред нашите основни насоки. От десетилетия сме горд спонсор на словенския отбор по ски скокове и хандбалния отбор Горение Веление. Техните постижения ни дават сили да гоним собствените си цели. Амбициозният ни план е да достигнем годишен приход от 1,5 милиарда евро до 2020 и да удвоим продажбите в премиум сегмента извън Европа. Имаме стабилни основи за постигане на целите си. Чрез нашите центрове за развойна дейност и собствени производствени бази в Европа доставяме отличен дизайн и интелигентни, функционални решения до домовете в 90 страни в цял свят. В началото бяхме малка компания, а сега заставаме гордо до гигантите в индустрията, упорито преследвайки нашата визия да бъдем иноваторът в света на домакинските електроуреди, най-силно воден от дизайна. С всеки следващ ден Горение Груп расте в световен мащаб.